počujeme na vreme, to na vreme da se prebiram. Da se ispravim i da se molim. Oče sveti i pravedni, sabrani sme v imetu i dostojstvotu na Tvoj jedinoroden i vozljubljen Sin, който е нашият Господ и Спасител, и те молиме да погледнеш на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус и да ни помилваш такива, каквито сме. Дойдохме тук, Господи Исусе, да се срещнем с Теб, с Твоя Дух. Ние вярваме, че Ти си на всяко място, където двама и трима са събрани в Твоето име. И ние сме събрани в Твоето име, Исусе Христе, Сине Божи. Молиме Те да ни помилваш. Молиме Те да се смириш над нас. Ние сме грешни човеци и всеки ден се грешаваме. И затова Те молиме, когато сме Те оскърбили и през тази седмица прости ни, Господи. Ние се радваме на това чудо на възкресението, което стана, за да имаме надежда и го вярваме, че Ти си възкръснал. И че ние, които вярваме в възкресението на мъртвите, ще възкръснаме заедно с Теб, Господи, за да бъдеме там, където си Ти, и винаги заедно с Теб да бъдеме. Макар некои хора да говорят, че те предпочитат да бъдат заедно с некои велики революционери, ние предпочитаме през вечността да бъдем с Теб. И затова искаме и тук на земята и във вечността да бъдем с Теб и с Твоя народ, с Твоята църква. Слава да бъде името. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде името Ти, Господи! Вярваме, че ни приемаш, вярваме, че ни се радваш. Господи, благослови това събрание. Молиме Те, ония, които са дошли тук омъчнени, да си отидат зарадвани. Ония, които имат нужда от утешение, да бъдат утешени. Ония, които имат нужда от изцеление, да бъдат изцелени и да си отидат здрави. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Душе Святи, слава Тебе, Исусе. Молиме Ти, Душе Святи, и Ти да ръководиш това събрание и както си ни обещал, че ще ни даваш и небесна телевизия, за да се откриват помислите на много сърца, за да бъдат разкривани, изобличавани хитростите на лукавия, лъжите на дявола да бъдат изобличавани и Божия народ да ходи и да стъпва в истината, в истината на пълното и чисто Христово Евангелие. Помилвай ни, благослови ни и благослови нашите родини по плод, братя, сестри, мъже, жени, деца, внуци, правнуци, баби и дядовци, Господи, молиме Те, погрежи се за нашите по плът роднини, докосни ги, приведи ги към себе си и молиме Те, прибави ги към спасяващите се. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, славиме Те и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица. Молиме Ти за ония, които са тежко болни, болни от рак, тумори. Господи, насилвани от лукавия, развързвай и освобождавай ги, пускай ги на свобода, за да се радват на живота, защото Ти си пътя и истината и живота. Моля Те, парализирай всяка дейност на магиосници, сатанисти, антихристи, които пречат на благовестието. Господи, парализирай дейността им и нека се явяват Божиите дела и благославяй всички ония, които благославят, онези, които разнасят благовестието, които разпространяват Евангелието. Пази ги, помагай им, Господи, и радвай ги, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, благодариме Ти, славиме Ти, Те величаваме, Свята Тройце, поклон на името Ти. Амин. Казвайте песни. Thank you.
51 песен. Църкво Божия. Апостол Павел, труда ви в Господа няма да бъде напразен. Всеки друг труд тук за тая земя, за ниви, за къщи, за вили, за не знам какво си, тук ще останат. Но за Господа няма да бъде напразен труда ви. Може ли 718 от Спасителя Бога?
Да, кой номер? 718. Четири. О, църкво ти прекрасна. Ти прекрасна, градина моя цветна, защо си те увекнала, като цвете плетен ден. Yeah.
завличані острашна буря, не отива безната. Завличані острашна буря, не отива безната. Дигни лице ка мене, очаквай ме, аз си да скоро, да те взема на небе. Очаквай ме, аз си да скоро, да те взема на небе. 681. Аз се реших да следвам Господ. 681. Аз се реших да следвам Господ. Нигде назад, нигде назад. Слушам зова на Исуса. Oh,
Иисуса, ще го следвам вярно в пътя му. Се премина през Голгота, се премина през Голгота, се премина през Голгота, със Христа през скърби и печал. През Голгота, със Христа през скърби и печал. Се премина си прегради, се премина си прегради, се премина си прегради, ще достигна се го вечно. Те премина си прегради, ще достигна цего вечността. На небето в чудна слава, на небето в чудна слава, на небето в чудна слава, ще живея вечност със Христа. На небето чудна слава, ще живея вечност със Христа. Душо моя, укрепи се, душо моя, Той ще дойде скоро ту за те. Душо моя, укрепи се, Той ще дойде скоро ту за те. И 514-та жив е, но да се изправим на тая песен. Той победи, живе, Господ пак се яви, живе, за слава окръжен, ще води на живот ваше, не хорът се злодейски, обиснаха на кръст, страдания и мъки, да претърпя за нас, борбата със врага ми, но да му кръстана, но победи не му хвала. Живе, живе, смъртта той победи, живе, живе, Господ пак се яви, живе, слава окръжен, се води нас, живот блажен. Исусовото тяло, поистея си сам, и го погреба смело, в гроб наблизо там. На чуди ден настана, и камъкът падна, Христос от гроба възкресна. Смъртта Той победи, живе, живе, Господ пак се яви, живе, живе, за слава окръже, се води над живот блаже. На гроба подранила, Мария се жени, и ангел там видяла, Зали дете ви, на всички разкажете, най-радостната вест от гробата.
smrta Tvoj pobedi. Žive, žive, Gospod tak se javi. Žive, žive, sa slava okreže. Gospod ti se javi, blaženstvo od dušata, ravoni mu kaza, i ta si bez raznese tja. Žive, žive, sa tatoj pobedi, žive, žive, Gospod tak se javi, žive, žive, sa slavom. Така както сме прави, да чуеме 16-та глава от книгата Деяния на светите апостоли. Той пристигна в Дербия и Листра и там имаше някой си ученик на име Тимотей, син на една жена юдейка, която бе повярвала и на баща Елин. Той ученик имаше добро име между братята в Листра и Икония. Него поиска Павел да вземе със себе си и като го взе, образа го заради юдеите, които бяха по уния места, защото всички знаеха, че баща му беше Елин. И като ходеха по градовете, поръчваха на верните да пазят заповедите, определени от апостолите и презвитерите в Йерусалим. И тъй църквите се утвърдяваха във вярата и на брой се умножаваха всеки ден. Като преминаха преги и страната Галилийска, те не бяха допуснати от Духа Светаго да проповядват Словото в Асия. И като дойдоха в Мисия, опитваха се да идат в Битиния, но Духът ги не пусна. И като отминаха Мисия, слязоха в Троада. През нощта се яви на Павла видение. Стоеше пред него един мъж, македонец, който го молеше и думаше: мини в Македония и ни помогни. След това видение веднага поискахме да тръгнем за Македония, понеже разумяхме, че Господ ни е повикал да проповядваме там Евангелието. И тъй, като отплувахме от Троада, стигнахме направо в Самотраки, а на другия ден в Неапол. А оттам в Филипи, който е в тая част на Македония, е първия град, римска колония. В този град престояхме няколко дни. А в съботата излязохме извън града при една река, дето имаха обичай да се молят, и като отседнахме, говорихме на събралите се жени. И една богобоязлива жена от града Тиатир на име Лидия, която продаваше багрени платове, слушаше и Господ и отвори сърцето да внимава на това, що говореше Павел. И когато се покръсти и домашните й помоли ни и рече: ако сте ме приели за вярна, Господу, влезте и живейте в къщата ми и ни придума. И като отивахме на молитва, срещна ни една слугина, у която имаше дух да предрича и докарваше голяма печалба на своите господари с врачуването си. Като вървеше след Павла и след нас, тя викаше и думаше: тия човеци са раби на Бога Всевишни и ни възвестяват път на спасение. Това правеше тя през много дни, а Павел отекчен обърна се и рече на духа: в името на Исуса Христа заповядвам ти да излезеш из нея. И духът излезе от същия час. Тогава господарите, като видяха, че изчезна надеждата им за печалба, хванаха Павла и Сила и ги заведоха на тържището при началници. И като ги доведоха пред войводите, казаха: тия човеци, които са юдеи, бунтуват града ни и проповядват обичаи, каквито ние като римляни не бива нито да приемаме, нито да изпълняваме. Тогава
тълпата налетя върху тях и благодите раздраха дрехите им и заповядаха да ги бият стояги. И като им наложиха много удари и хвърлиха ги в тъмница, па заповядаха на тъмничара, стражар, добре да ги пази. Като получи такава заповед, стражара ги хвърли във вътрешната тъмница и нозете им стегна в хлада. Посред нощ Петър и Савъл се изсила, се молеха и славеха Бога, а затворниците ги слушаха. Изведнъж биде голям трус, тъй че тъмничните окови се поклатиха, веднага всички врати се отвориха и оковите на всички паднаха. А тъмничният стражар, като се събуди и видя, че тъмничните врата са отворени, извади меча и искаше да се убие, понеже мислеше, че затворниците се избягат. Но Павел викна с висок глас и каза: да не си сторил нищо лошо, защото всички сме тук. Той поиска светило, втурна се и разтреперан падна пред Павла и Сила. И като ги изведе вън, каза: господари, какво трябва да правя, за да се спася? А те отговориха: повярвай в Господа Исуса Христа и ще се спасиш ти и целият ти дом. И възвестиха Словото Господне нему и на всички, които бяха в къщата му. Като ги прибра в оня час през нощта, уми им раните и веднага се покръсти сам той и всичките му домашни. И като ги заведе в къщата си, сложи им трапеза и се зарадва с целия си дом, защото повярва в Господ, в Бога. А когато се съмна, войводите пратиха градски служители, които казаха: пуснете уния човеци. Тъмничният стражар обади за това на Павла: войводите пратиха да ви освободим, проче излезте сега и си идете с миром. Но Павел им рече: след като ни биха пред народа без съд и хвърлиха в тъмница нас, римски граждани, сега тайно ли ни пускат? Не, нека дойдат и ни изведат сами. Градските служители обадиха на войводите тия думи и те се оплашиха, като чуха, че са римски граждани. И дойдоха, та се извиниха пред тях и изведоха ги и помолиха да излязат от града. А те, като излязоха из тъмницата, отидоха у Лидини, видяха братята, утешиха се и си тръгнаха. Амин. Така, може да седнете. Ние знаем, че в предната глава се говореше за това, че езичните трябва да се образат, излезнали някои от апостолите, които не са от апостолите, макар че от тях да са излезнали, и учат, че трябва да се пази закона Моисей и да се образват. Но на първия апостолски събор се взема решение на езичниците да не се налагат никакви други тегови, освен да се пазят от идолослужение, от блудство и от ядене на кръв или на удавен. И да не правят на другите човеци такива неща, които не искат на тях да бъдат правени. Това беха нещата, които... Но тук виждаме изведнъж, че апостол Павел, който занесе до църквите това съобщение и решение, образва Тимотей. А те беха наредили езичниците да не се образват, защото той беше майка му еврейка, обаче баща му беше елин. Тук трябва да ви кажа, че евреите не признават еврейско потекло по бащина линия. Не го признават, само по майчина. Ако майката е еврейка и баба ти е еврейка, еврей си. Баща ти и дядо ти и прадядо ти може да са евреи, не си еврей. Не го признават. Признават само по майчина. И тук те знаеха, че майка му е еврейка, но баща му беше елин. И за да не се получи разправи, защото
Тимотей вървеше с апостол Павел и те влизаха в синагогите. А по Моисеевия закон в синагогата не бива да влиза човек, който не е обрязан. Не е обрязан. Такъв беше закона по това време. И така апостол Павел обряза Тимотей и те тръгнаха да проповядват в днешна Турция, Асия, във всички протестантски библии е написано Азия с З, но това не е Азия, това е грешка. Асия с С. Асия е областта, която е от азиатската част на Турция. Фактически цяла тая област е Асия. И те тръгнаха там да проповядват, но духът им се възпротиви. Как им се е възпротивил, ние не знаем, но те се усетили, че няма благодат и Господ се противи и казва, няма да отидете там. Не отивайте. Такива случаи ми се е случвало и на мене. Като тръгнем за некъде, не върви. Ето, днес си говорихме с Димчо, трябваше да отидем в Ловеч. Обаче отидахме на магистралата и там имаше страхотно задръстване и ние до обед висяхме едвам и решихме да се върнем, ай не можем и да се върнем, защото не може да минем от другата страна. Трябва да стоиш там и да чакаш. И решихме, че това Господ се противи да не ходиме в Ловеч, защото друг път нещата много бързо се уреждат, но тук имаше голема съпротив. И така ние се върнахме през Витиня, Рабаконах и обратно. Така и те са усещали, че Святия Дух се противи, те не могат да отидат. Не могат. Тогава апостол Павел вижда видение. Един македонец го кани и му казва, ела да ни помогнеш тук в Македония. Македония е била днес на Македония и цяла Гърция се е наричала тогава Македония. Затова днешните македонци казват, искат си Гърция, искат и България, искат и даже и Вавилон. Александър Македонски е стигнал до Индия, ама няма да стане. И те горките бленуват и мечтаят за някаква велика Македония. Няма велика, велик е само Бог. И тогава те се покоряват, отиват в Троада, оттам главния град на Македония, тогава е бил Филипи. Некои го бъркат с Филипопол, който е Пловдив, но това не е Филипи. Филипи е на брега на Средиземно море, на Егейско море фактически, пристанищен град. И те отиват там и намират, че някои хора се събират и там при брега на една река се молят. И една жена, продавачка на морави плодове, слуша внимателно, моля. Плодове. Грешка на езика казва плодове, вместо плодове. Плодове. Морави плодове. Морави плодове. Слуша внимателно и приема Господ Исус Христос. И обърнете внимание всички лъжеучители, които говорите, че човек трябва да се учи 10 години да ходи на църква и тогава да се кръсти. И веднага се кръсти тя и целият дом. И целият дом. Кой учи така? Ми учеше партията така. Да не се кръщават. Да минат години. Не са готови, не са готови. Милка ми се сърди. Синовете и като ангелче, 5-16 годишни, застанали, молят се. Абе, викам, кръстете ги тия мъже, бе. А, те още не са спасени. Пастира каза, че кога ще се спасат? Кога ще се спасат тия мъже? И така, станаха на по 30 години и след това стана късто. Те па не искат да се кръстат. Защо? Защото така е наредила партията. Да не се кръщават, да нема християнство, да се съсипе християнство. Ама няма да стане. Защо? Ами защото портите адови няма да наделят на църква. Ама няма да стане.
И тая жена, Лидия, се покая, повярва, кръсти се, тя и целият дом се кръстиха. И ако сте намерили благоволение пред мен, останете у дома ми, тя казва, апостол, практически автора е Лука, който пише Деяния на апостолите, и тя ни придума. И те останаха и започнаха да ходят из града и да проповядват Евангелието налево и надясно, но след тех винаги вървеше една мома, която имаше предсказвателен дух. И тя какво говориш? Истината. Тя казваше истината. Тия люди са слуги на всемогъщия Бог. Тия люди са слуги на всемогъщия Бог. Защото много хора ми казват, ами Иванга казваше истина. Така, например, един мой приятел, брат Иван, отиде там при Иванга, неговата дъщеря, като гръмна там едно електротабло и обгори цялата, и той по желание на майка му отиде при Иванга да пита дали ще оздравее сестра му. И на вратата Ванга се е смутила и е казала, ти, който си служител на живия Бог и си благословен от Господ, какво търсиш при мене? Тя знае истината. Той нищо не е казал. Но тя знае всеки християнин, който е благословен от Господ. Ти. И за кво си дошъл? Еми дошъл съм, сестра ми. Пострадал от пожар, дали ще остат. Да, ще се оправи, няма проблеми. Идва, като той идва, тя си заминава. И как да й вярвам? Каза истината, ама за пророчеството не можа да кажеш. Защо? Защото на християните не може да каже нищо, понеже тя е на духа на антихриста. Да се сърди нешка роба. Нема да говорите против. Ще говорим, защото народа ни е в тъмнина и мрак и търчат сега на гроба и лежат там на гроба, да им каже Ванга какво да правя. Аз ще им кажа дявола какво да правя. Какво да правим? И сега, ами ние трябва да бъдем по-учтиви, по-внимателни, толерантни към такива лъжепророци и лъжепредсказвачи и такива. Еми да бъдем толерантни, ама апостол Павел не е толерантен. Той се обърна и каза на духа, в името на Исус излез от нея. Не е толерантен. И тя престана да познава и това докара големи, тя докарваше големи доходи. Защо? Защото лъжеше народа и народа търчи при врачките, дава си парите там и ние дойде един полицай, нали, на времето, дойде дома у нас и ме пита, защото някои младежи се самоубили от някои църкви. Вие учите ли хората там да се самоубиват? Абе, викам, как ще учиме хората да се самоубиват? Всички църкви и деноминации, християнски, православни, католически и протестантски, проповядват, че самоубийството е непростим грех. Непростим грех. Как ще учиме хората да се самоубиват? И викам, защо гоните християните, а тия врачките, викам, и сте ги послали там на телевизията. А и той вика, ами, защото те си плащат, вика, данъка, вика. Те си имат фирми гледачески и си плащат данъка, вика, на държава, ние не можем да ги пипнем, те си имат фирми. И тая гледачка донасяше пари там на нейните господари. И те взимаха от паричките и сега кранчето спре, нема парички, кой е виновен? Апостолите и служителите. Подбудиха народа, тия човеци, вързаха ги, заведоха ги при войводите, тия човеци ни карат, проповядват да следваме обичай, който ние като римски граждани нито трябва да ги слушаме, нито да ги приемем, нито да ги изпълняваме. И какво направиха? Направиха войводите така, че да повярва тъмничния затворник. Навсякъде по света тия хора, които работят по затворите, биячи там, нали,
как се казваха тия палачите, които изпълняваха смъртни присъди, ги считат за най-долните хора. Нали, че работи в затвора и е биячата. Обаче Господ не мисли така. Бог беше промислил той тъмничар да бъде спасен той целият му дом. Какво означава? Във всяка професия, на всяко место, полицай, военен, затворник там, началник на и така, Бог иска да спаси всяка душа. И направи така Господ, че се разтресе затвора и оковите паднаха от ръцете и краката на християните. Тъмничният затворник се оплаши и реши да се самоубие. Точно това, което не трябва. Тъмничният надзирател, не затворник. Затворници са те. Точно това, което не трябва. Това, което ние учим, че това е грех. Да не си сторил нещо на себе си. Защо? Защо се събудиш в ада? Защото няма прошка за самоубийците. Нека го чи от там и тия камикадзетата, които ги лъжат, че на небето ги чакат 70 девици. Ще видите какви рогати девици ви чакат, като се самоубиете. Тогава ще видите. Нека ме чуят. Какви рогати девици ги чакат? Като погледне на живота си, да убие себе си и да убие невинни хора. Представете ли си, като бехме в Израел, имаше един случай, една така, мисля, че жена беше, опасала се с бомби, влиза в един автобус и се взривява. И вътре жени, деца, невинни хора. Е, тая жена ще иде в небето, така ли? Небето ли ще отиде? Убийца на жени и на деца, и на старци, и на всекви хората. Като си голем герой, отиде на фронта там, бий се да видим колко си велик. Но горко на такива учители. Говоря ви това, за да разберете какви учители има по света, какви лъже учители. И когато Исус казва, че се напълни света с лъже учители, да разберете, че и тия хора са лъже учители. Това са лъже учители, които лъжат хората, че ако се самоубият. И тогава аз го попитах, той е представител там от градско управление на МВР, и викам, добре, почнах да ги изреждам. Шолоков, Есенин, Блок, Маяковски, Пеню Пенев, Веселин Андреев, те самоубиха. Църквата ли ги научи да самоубият? Кой ги научи? Кой ги научи? Партията. Партията не ги е научила да самоубият. Ама дявола ги е научила да самоубият, защото те са служили на дявола. И сега, оня ден, като отидахме там в Левски, Тихия дом, ама за какво ти е това Тихия дом? Знаеш ли кой е автор на Тихия дом? Мишолохов. И какво пише там Тихия дом? Разврат. Ксения, там и той Григорий или какъв беше. Какво пише там? И какъв е това учител? Шолохов се е гръмнал. Един самоубиец. Може да е много хубав писател, обаче самоубиец. И този дух на самоубийство е вътре в неговите трудове. Същия дух на лъжа, на измама, духа на Антихриста е вътре. И за кого е? Вие ще го четете ли отново Тихия дом? Ама няма да го четем. И за кого вие? За какво вие? Ама щом се държите за една книга, това означава, че сте вързани там. Вие сте вързани за тая книга. Очистете домовете си. И когато очистиха домовете си и когато се помолихме, мястото се изпълни с присъствие и с помазание и те се развиха. Бе, огън се запали, по главите ни огън, върху нас огън, присъствие, когато всичко изметоха и изпърлих. А докато държат книгата, няма да... Вие държите дявола с тази книга, като ви говоря за тия неща. И сега разбирам аз, чак сега го усещам и го вкусвам. Това, което са правили католиците през средните векове. Те са очистили домовете на християните от тия боклуци, от дяволите, които са вътре в тия писания, в тия сатанински магиоснически книги. И ние виждаме християни държи бяла и черна магия. За кво ти е това там в библиотеката? За кво ти е бяла и черна магия християнино?
И какво беха там и други работи? Подигравки с свети Петър, подигравки с Дева Мария, подигравки с Исус Христос. И това е в домовете на християните, които са от 50 години в църквите. И то седи там в библиотека. И няма благословение. Ами няма да има благословение. И дявола знае. И ние гониме дявола от този дом или този човек и той. Как ще ме гониш? Аз съм на почет тук, ето тук. Виж какво държат. И какви беха там разни, какви беха тия разни... Диплома за мързъл. И някаква поема и подарил некои диплома за мързъл, нали? Ти ще бъдеш най-мързеливата жена, ти ще бъдеш най... Ма за кого ти е такъв боклуз, бе? Ма той от любов. Ама нема любов, това е себе проклятие, го държиш на стената. Диплома за мързел. Имала диплома за мързел. И където отиде, много добра специалистка, където отиде не се задържа и не може да работи. И не може да си намери работа. Ами как си намериш работа, като си приела едно такова проклятие и себе проклятие. И затова Бог допуска и иска. Иска, ама иска да види, че нещо се прави от хората. И малко имаше така, като гледа там някои книги, ама не ти трябва да се го четеш ли, нема да и за какво ти е това, да се покажеш, че имаш тихия дом тук, нали? Сега па отидахме на прегледа и там той е Иван ли беше? Наредил ги Хитлер, Сталин, Исус Христос и кои беха още там? Тодор Живков. Всички велики човеци ги наредил там. Ама какво общо има Исус Христос с тия убийци? Хитлер и Сталин. Какво общо има той там? И Христос там. Вярваш ли? Вярвам, че има някаква сила. Ама то сили има много. Има някаква сила. Ама Исус не е Бог. Защо не е Бог? Ами защото е бил човек. Човек не може да бъде Бог. Това е мнението на голема част от хората. Че Исус не е Бог, ама е Бог, защото възкресява мъртви. А човек не може да възкресява мъртви. Може ли човек да възкреси мъртви? Макар че някои се перчат, нали, професори, ние ще направим така, че ще направим, оня ден ги слушам по телевизията, науката ще стигне до там, че ще направи да живееме вечно. Ех, колко ви се иска! Колко ви се иска да го направите? И когато науката стигне до там, че да могат да живеят вечно, Дълес, знаете, имаше един Дълес по времето на комунизма, много го критикуваха, американски държавен секретар ли къв беше, умира и е завещал. Направиха му, че, понеже имаше тумор на черепа и му изрезаха целият череп и му направиха череп от злато. И въпреки това умре. Ама преди да умре, казал да го замръзат. И когато наука да стигне до там, че може човеците да живеят вечно, да го вас размръзат, да Дълес да продължи да живее вечно. Ама сега Дълес сигурно се пържи някъде в ада, и сигурно вика, защо ми трябваше да вервам на тия глупости, а не повервах, че Исус е Син Божий. И че Исус е Бог, да му каже, помилвай ме Господи, вместо да му правят златен черп. И сега го пазат, там си има някакъв огромен склад, не само Дълес, много американци, големи, вишисти, големи, не говоря вишисти по образование, а вишисти, виши сановници, са там замразени и чакат, когато науката напредне и ще могат да живеят вечно. Ще живеят вечно, ама не знам къде. Затова не се сърдете, когато на такива демони казвам млъкни и излез от нея или от него. Млъкни и излез. Така постъпиха апостолите. И какво стана с този надзирател тъмничен, за надзирател.
или както е писано тук, тъмничен стражар. Едно време имаше стражари. Във всяко село имаше по един стражар. И той пазеше да нема кръци, джипчи, кръци, разбойници. След това казаха, че стражарите са много лоши хора. Най-лошите хора на планетата са стражари. И когато арестували там един полицай, стражар, не полицай, а стражар, който е предупредил всеки комунист в Долно Камарци, като дойде писмо да го арестуват, той каже на жена му, жена му да отиде да каже на сестра му, сестра му да му каже на тоя, нали, на брат си, да напуска селото и да бяга, защото има от на другия ден трябва да го арестува. И той бяга, така и моя Вуйчо, брат на майка ми, напусна селото и отиде в Елисейна и там дочака 9 септември. И когато идва 9 септември, тия хора, на които той е правил добро и ме казал да бегат, за да не ги арестуват, казват, идват, нали, там от партията, от района, кой е бил стражар, е, тук е имало два стражари, да се разстрелят. И те казваме, чакаме, това човек ни е спасил нас, помагал ни, искаме да го запазим живота му. А с тия хора е имало една партизанка, която е казала, добър стражар няма. Всички стражари разстрел. А жените би следвало да бъдат по-милостиви. Добър стражар няма. След това станаха милиционери. Добър милиционер няма. Сега са пък полицаи. Едно е едно и също. Има ли разлика нещо? Той е милиционер, защото е много мил на народ. Он е пък е полицай, той е стражар. И той е стражар, обаче Господ го обича и иска да се спаси стражара. И сега не искаме да се спасат полицаите. И искаме и те се спасяват. Има полицай. Има един полицай от Варна, който ми се обажда от време на време. Брат Петър, какво става? Вика, много ме мъчат тук. Какво те мъчат? Моите началници. Какво те мъчат, бе, човек? А вика, мачкай ги, вика, бе. Мачкай ги тия. А, кръците, бе. Викаме, ко да ги мачкам, бе? Момиче на 14-15 годишно избегало от София и дошло във Варна с приятелки и приятели и ние ги арестуваме и им казва, момиченце, баща ти, майка ти е дал съобщение за издирване. Защо не им каза къде отиваш? Еми, защото нямаше да ме пуснат. И ко да го мачка това дете сега? Вика, кажи ми, ко да го мачкам? Как да го мачкам? Нали трябва човешки да се отнеса с тия хора? Валю от Хисара. Повярва Валю, катаджия, началника му се кара. Ма какво правиш тебе? Нищо не правиш. Никакви глоби нема тук. Ма какви глоби, вика? За какво да ги глобявам? Спирам ги и им казвам. Ей, човек, си чупиш главата. Не дай да караш тук по тия завой с 150 км. Ще извърчиш, ще удариш някакво дърво и до там си. Заслужава сега да ти взема книжката. Айде карай. Ударат се двама. Те почват. Ти бе, ти къде го оне ле? Стой! Я сега се прегърнете. Живи ли сте? Живи. Здрави ли сте? Здрави. Я се прегърнете. Я идете там да пиете по едно кафе. Я се успокойте. Тия ламарини ще се оправят. Здрави ли сте? Здрави сме. Айде марш. Изчезвайте. И началника му вика, бе, ти нищо не прави, бе, тука не постъпват глоби, вика, нали имаме план тука да глобяваме хората. Ма как? Представете ли си всички полицаи станат християни? Всички стражари в затвора станат християни и докарват кръци, разбойници и стражара се препасва и мие краката. И казва, чакай да ви измия краката, да повярвате, спасите, да си спасат душите ви. Разбрахте ли ме какво ви говоря? За Бога нема стражар, нема военен, нема полицай, няма милиционер. Има душа за спасяване. Душа, човешка душа за спасяване. И когато военните питат Йоан Кръстител, какво да правиме? Задоволявайте се с заплатите си и не се клеветете едни други. Явно, че военните са се клеветели едни други на времето, за да изпъкне един или друг,
заради кариерата, нали, по-бързо да вземе по-голем чин. И така беше и в моята служба. Имаше един от на старите войници, много се стараеше, Иванов се казваше, и аз съм Иванов. Иванов носи клеветини там. И накрая той се надяваше, беше от врачанския край, по принцип, ако има врачанци, да не ми се сърдат, но в казармата се носи и такава малва. Не ставай приятел с врачанец. Ако врачанец си отиде отпуска, преди да стигне селото, си купува две нашивки и си слага да е станал епретор или младши сержант, за да може да се ожени. Ако си останал прост войник, никога мома не го иска. Не го иска, защото не се е натягал. И той Иванов се натягаше и очаква, че ще стане старшина на срочна служба, но го съкратиха. И когато го съкратиха, строиха ротата и той се извинява и казва: другари, аз си отивам, исках да служа срочна служба, но не ме одобриха. Довиждане. И цялата рота. Усвиркаха го. И тогава ротният командир казва: другари, винаги така се получава, когато некой човек се престарава. Той се престараваше и ето резултат. Хората го усвиркаха. И така, дано да е жив и здрав Иванов и да ме чуе сержант Иванов, да ме чуе и да извика към Господ: помилвай ме, Господи, престарал съм и съм клепал войниците и съм ги доносничал против тях. И ако има такива и между нас, да спрат и да не се надигат нагоре, защото много бързо може да слезнат надолу. И когато стана всичко това и воеводите научиха и решиха, че трябва да ги освободят. Но когато решиха да ги освободят, казаха на тъмничния стражар: освободи ги. Апостол Павел каза: как така ще ни освободят? Биха ни с тояги, сложиха ни в клади, арестуваха ни нас, римските граждани, и сега тихо малком, айде да ги освободим. И аз съм ви казвал, на времето слушах за един затворник разказваше, аз бех дете и съм запомнил това пример. Той беше, скарали се двама ловци, нали, кой е убил заяка? Няма значение кой ще е да го убил, нали? Там ще го разделите заедно. Не, аз го застрелих. И той дига пушката и бум, и застрелил приятел. И го осъждат на 15 години затвор. Обаче там имал един човек, който лежал 15 години и говори се за то: абе, никога не съм убил, бе. Аз не смея да закола кокошка, камо ли вика, че убия човек. Не съм убил никого, но лежи. И по едно време истински убиец се покайва, вика там свещеника и кмета им казва: аз убих един кой си човек. Идете, кажете това на съдиите, защото осъдиха невинен човек. И съдиите тихо малко му пускат една заповед: поради съдебна грешка ти си освободен. Отивай. Ама лежал 10 години затвора поради съдебна грешка. Ние не ги обвиняваме и съдиите, но като нема доказателство, нема свидетелства, идват лъже свидетели, а той го уби, те така съдат и го осъждат. Съдебна грешка. И този човек си вземал съдебната грешка решението и се е прибрал. Ама апостол Павел не го направи така. Така ли? Осъдихте ме, лежах 10 години примерно. Ако е бил той, ще каже: сега, айде, съдебна грешка, отивай си. За една такава съдебна грешка слушах по телевизията в Америка
обвиняват един мъж, че убил жена си. И той каза, не съм я убил, бе, аз си обичах жената, вие лудени, сега ще убил. Но немат свидетели, некои там роднини на жена му, обвиняват го него и го вкарват в затвора и той лежи 15 години. Но накрая убиеца се изповяда и каза, оня човек, мъжа на тази жена е невинен, аз я убих. Аз я убих. И съобщиха, нали, че решение на съдебната власт на Съединените щати, този човек, който е лежал 15 години в затвора, държавата го обещетава с 60 000 долара. Или колко беше там, или 6 милиона, или голема сума, мисля, 6 милиона долара. Дето е лежал там, поради грешка. А това нашия българин, еми, съдебна грешка. Същата история с Саша Русов. Еми, съдебна грешка. Сашка, извинай, изяде боя, ама нищо. Но тук четем и за боя на апостол Павел. Биха го със тояги. Много удари със тояги. Това е първият му бой със тояги. А после той ще каже, три пъти са ме били с тояги. А тук е първия, още два пъти има да го бият. А ние какво са ни били, какво са ни тормозили, само роптаем и мърмориме и негодуваме, а той върна се и проповядва на хората и се спасяват души. Имайте предвид това, запомнете го това. Ако изтърпите нещо заради Господ Исус Христос, но вие сте невинни, и го претърпите, ще се спаси човешка душа. Ще се спаси човешка душа. Апостол Петър казва, ако търпите укори или наказания заради Христа, считайте го за голяма радост. За голяма радост и голямо преимущество, че са ви похулили заради Исус Христос, защото ние се страхуваме да кажем, че сме християни. И кого? Християни сме. Какво? Християни сме. Християни сме. Ако претърпите, един ден сме се събрали в градинката пред Света София, там вярващи хора и Светлю от Варна, китарата дрънка и ние пееме разни песни там. Евангелски песни си пееме и хората се събрали около нас и ни слушат и дойде една банда младежи и казва, ей, я млъквайте и се махайте от тук, тия пейки са наши. Викам, чакай, как са ваши пейки? Те са на общината. Дай ми документ, нотариален акт, че тая пейка е твоя. Абе, моя не моя, тия са, ние сме от тая махла и тия пейки са наши, махайте се. И те ме пин, Светло ме пита, брат Пешко, какво да правим? Мълчание, млък. Мълчи се. И чухме, че пеете християнски песни, да. Ма вие тук християни ли сте? И да, всички до един сме християни. И добре, щом сте християни, наредете се тук в една редица, да ви удариме по един песник и после да обърнете и другата страна. Ако го направите, ви признаваме за християни. Иначе не ви признаваме. Иначе ви признаваме за книжници и теоретици на християнството. И ние мълчим и те пак, брат Пешко, какво да правим? И по едно време Стоил става, застана там и казва, айде, удари песника и ще ти обърна и другата страна. И той се обърна към нас и казва, само той е християнин, вие сте книжници. И си отидаха. Обаче като си отидаха, едно от тия момчета се върна обратно. А вика, може ли да остана при вас? Ама много ми харесаха тия песни. Ма такива хубави песни пеят. Ма остани бе, моето момче, остани. Баба ми вика, вярва, ходи на църква и моята баба. Ма тя вика, ти е говорила, е, тия баби да са живи и здрави, викам. Те разнасят благовестие. Това момче повярва. И аз мисля, че ако всички бехме станали, цялата група щеше да повярва. Защо не станахме?
Защото сме книжници. Защото сме много сладки на думите, но когато става нещо да изпълниме, удариме и другата страна, тогава вече до там сме. До там. И така пострада апостолите малко, биха ги, стоя ги. Не пише тук за Тимотея, ама сигурно и него са губили, защото той беше с и Лука и Тимотей. Са ги били, но пък от друга страна целия дом на тъмничния стражар повярва и се кръсти. И се кръсти, и пак повтарям, нека ме чуят от целия свят лъжеучителите, че трябвало да завършим библейски курсове, да завършим семинари, да завършим не знам какво и тогава да ни кръстат. Тогава. А тук вижте какво пише. Веднага щом повярваха. Веднага. Веднага се кръстиха. Същата история и с Лидия, дето продаваше моравите платове. Повярва и веднага се кръсти. И аз, като бехме при Леля ти, нали, най-вечер, аз говоря, те нещо проговорите, така, гледаме и слушаме. Е, това е, Лидия е също. И Леля ти е също. Същото. Нали? Вярвам, че ще повярва, че ще спаси този дом. Ще се спасат тия люди, също и Войчото. Аз вярвам, че той вече е спасен. Изповяда пред мене, че Исус е Син Божий, че Исус е Господ и че ба. Викам, вярваш ли, че ба? Вярвам, че е възкръснал. Толкова се иска. Толкова се иска от тия хора. И отивайте, когато ви канат роднини и близки. А, те са атеисти, те са безбожници. Кво? А ви иди и му кажи. Ама, ще срещнете съпротива. Ще кажат, абе, бегло тук, махай се от тук с твоя Господ. Ще дойде време, когато ще се сетят. За съжаление, при моите родини същата история. О, батко, какви ги говориш ти? Ами говоря ги, защото ще застанеш пред Бога и ще видиш после, като затвориш очи. И аз, слава Богу, че и за единия, и за втория, и за третия отидахме и сега имам още една вратовчетка и тя. Ами сега се нанасам, като се обзаведа. Абе, какво се обзавеждаш, бе? Не ме интересуват вашите обзавеждания. И като отидеме, нека... Е, много е разфърлено, ма тогава аз ще погледна да видя, че е разфърлено. Ако не беше ми казала, няма да видя. Нас не ни интересува дали е разхвърлено долу, дали сте се обзаведи, дали ще си покажете най-светлата уредба, а дали ще ни приемете или ще ни отхвърлите. Това е, защото не заради мене, а заради Господ, понеже Той казва, който вас приема, мене приема. Който не ви приема, мен не приема. И това става с нас и ние го виждаме. Където ни го казвам за тая Македония, понеже аз имах един сън да отида в Македония, защото там един македонец заспал, лежи там на поляната и спи, и аз отидах и го пана, аре, ставай! И той се надигна. И отиваме там в Македония, и хората след службата викат, брато, идвай в моя дом. Спомням си, че там гледаха такива буби, нали, за коприна. И във всеки дом беха наслагали листа, клони от черница и бубите лазат там. Не знам кое време е било. И поседим, помолиме се за този дом, благословиме този дом и другите брата вика, айде брато, да мине брата и у нашия дом, айде у нашия дом, айде у нас. Е, такова посрещане никъде не съм го имал. В Струмица, Колешево, никъде. Тия македонци, така ни посрещнаха от дом на дом, ни водят като мечка, да ги благословим, да кажем мир на този дом и тебе наго приемат. Слава на Бога! И затова ви казваме, ни други се приемайте, не ни други се отпърлите. И сега брат Станко се обадя, се молиме там за техната църква. Вие знаете, че на Разпети петък цялата му църква направили концерт на Разпети петък в Дупница. Вие разбирате ли, че този концерт се прави от комунисти и антихристи?
на разпети петък концерт и цялата църква на концерта. На разпети петък. И той вика, нито един човек не дойде на църква. Всички отидоха там на концерт. И сега един от тия, дето е ходил на концерта, вчера идвал там с него, са се разправили, казал, повече няма да идвам тук на църква, аз ставам апостол. И той ме пита сега, брат, как се произвеждат апостолите, викам. От 70 души ученици на Исус Христос, Исус избра 12 от 70 ученици и ги нарече апостоли и ги прати, като им даде власт и сила да проповядат Евангелие, да изцеляват болни, да изгонят бесове и да възкресяват мъртви. Говорим и им каза апостоли. Сега той е станал апостол и няма да идва, защото иска да ходи на концерт, вместо да плаче на... Така че това не е случайно. Това не са случайни неща. Това е организирано. Това е организирано от антихристите. На разпет и петък на концерт и на рок концерт. Не е само на едно место, и цяла България. И какво ще направят? Да съблазнат младежите. Защото младежите ще предпочитат, нали, да идят на концерт. А бабите ще отидат да плачат там на разпет и петък. Но слава на Бога, че има и добри баби, да те ще кажат па на внуците да внимават. И след това, като станат вече, нали, много такива духовни, пък ще ги произведат за апостоли. И ще си имат и главен апостол. Понеже в Библията нема главен апостол, ама пък те там ще ги произведат. Апостолска църква. 4 листа, едно писмо получих от Апостолската църква, че те, 13-те апостоли, ако не се помолят на Бог за Петър Велев, Петър Велев няма да види лицето на Бог. Писмото ми пишат хората. Не, трябва те да се помолят, тия 13 апостоли, и след това да ме кръстат още един път и аз се кръстам по 100 пъти. Заради тях. И аз само отговорих. Понеже небето щело щели да бъдат само ония, които са апостоли. Всичко друго щело да бъде изметено. И аз им написах само едно изречение. Не знам как се казваше тая сестра, дето беше ми писала писмото, че ако тия 13 апостоли не се помолят за мен, загубен съм. Викам, ама нема ли небето да ви е много широко 13 души там? Как ще се... 13 души! Вие там ще бъдете в небето. И его сега Станко, неговия брат там от Господа, отишъл на рок концерт и оттам пък отива, напуска църквата и ще става апостол. И какво ще проповядва той апостол? Рок концерти. Рок концерти ще проповядва. Той друго не може да проповяда, защото това му харесва. Той е предпочел на разпет и петък да отиде на рок концерт. И това му харесва и това ще проповядва. Разберете го и бъдете внимателни. И преди всичко, се пазете от фарисейския клас. И преди всичко. Какво е това преди всичко? Кой е това клас? Ние сме по-праведни от Тония. Ние сме по-праведни от Тония. Бог казва, до един с изключение на Господ сме грешници. До един. Без. Само Той е праведен. И така пеят там в православната църква. Единствен Ти, Господи, си праведен. Всичко останало е грешно. А те са по-праведни от тия и от Ония. И така нека и ние, когато се наложи да проповядваме, да благовестваме, да не лъжеме хората, че трябва да завършат библейски курсове, библейско училище, библейско не знам що, че да се кръстат. Ако са повярвали, че Исус е Син Божий, ако са повярвали и са приели, че Исус е Господ и го приемат за собствен Господ, ако са повярвали, че Исус е възкръснал от мъртвите, много вярват, и четат това Евангелие, няма какво да се мотаят, ами трябва да се кръстат.
веднага да се кръстат, защото ония, които не са кръстени, са нечисти пред Бога, запомнете го. Нечисти са пред Бога. И затова апостол Павел, заради юдеите, обряза Тимотей. Защото за евреите необразаният човек е нечист пред Бога и той не може да влиза в синагогата. И редно некръстените, така е била първата църква. Знаете, в първата апостолска църква се кани народа и се проповядва на народа и са поканени. И тогава, когато ще се отслужи Господната трапеза, един от апостолите става и казва: оглашените да излезнат, поканените да излезнат. А другото е църквата, а ония са поканени. И до кога ще се мотат те и се мотат хората и некръстени? И сега аз виждам как много хора са притеснени, сестри и братя, за това, че не са се венчали, защото са без благословени. Защото са без благословени. Това е, което ще вземем за пука. Оние, които не са кръстени и са повярвали и са приели Исус за свой Господ и Спасител и вярват, че е възкръснал, кръщавайте се. Кръщавайте се, не се мотайте. Кръщавайте се. Но ако сте кръстени, не ходете да се кръщавате пак. Защото ето те ми пишат, тая сестра, че трябва пак да се кръста. Аз съм се кръщавал два пъти до сега и сега още един път да се. И ако попадна на адвентисти и те ще кажат, не, трябва пак тук път да се кръстиш, четири пъти и пет пъти. Ефесяните, четвърта глава. Един е Бог, един е Господ Исус Христос, една е вярата, една е надеждата, едно е кръщението. Край. Едно е кръщение. Макар че на Димчо са му казали там два свещеници, ето аз съм евангелски християнин, трябва ли пак да се кръстим? И трябва. Трябва. Не трябва, пише едно е кръщение. Не е по сто пъти се кръщават. Добре, да ги четеме или наведнъж? Наведнъж. Вярвате ли, че Господ ги знае? Аз вярвам. И съм донесъл тук два списъци с някой знае ли за Евга какво стана? Тайко, знаеш ли за Евга какво става? Ти беше в болницата с нея. От Брезник. Изписаха. Оперираха ли я? Не са? Не. Отказа операция. Добре. Господ да я... Хавина ми се обади с нощи, майка е казала, ама тоя брат Петър вече не ни споменава в молитвите си. Ама споменава ви, тук сте написани списъците и баща и за работа и майка и да помага там в учението и дядо и, а прави дядо и беше на 90 и колко години и сега си е преминал и целият този дом Бог да ги благославя и да ги ръководи и това са списъци, които Господ ги знае, ние ще ги представиме пред Господ. Ние сме ги чели тук един път, сега ги четеме още един път. Ама много станаха и така Господ ще направи, че да ги докосне. Тук това обаче ще го прочета, защото ние се молиме за четири сестри, които са бремени. Нали си спомнят? Да родат здрави, добри деца. И тук пише: брата и сестри, благодаря на Бога също и за вашите молитви. Людмила роди здраво и износено момиченце. Амин. Остават още три. Бремени се молим и за тях. Да родат здрави и добри деца. Те ги има тук в тия списъци. Добре, кажете вие, ако има някой от вас да прослави Бога първо, да се научим да прославяме Бога. И така,
Има ли някой, който иска да прослави Господ? Кажи, сестра Гинче. Аз искам да благодаря на Бога Спасител. Може би преди една седмица, стана много лошо. Мога да пропиша, може да се движа, залите само на дясната страна. Започна да се моля. Много се молих със сълзи на очите. И Бог ми освободи от тази болест, благодаря на Бога. Аз обещах, че това събрание, колко става не вече. Благодаря на Бога. Друг. Кажи, сестра. Благодаря на Бога и на църквата за рождбата, която Бог ни даде. Слава на Бог. Новороденото момиченце. Момиченце? Нали се родило момиченце на сестра. Благодариме. За другите, още три сестри има, за които се молиме. И те още са на петия, шестия месец. Нема да бързаме, ма да го износат живи и здрави. Кази, брат Павел. Сестра Здравка се обади от Божурище. Кой? Сестра Здравка от Божурище. О, да. Да се молиме за нея също. Наше внуче, че не спи и ние заминаваме във вторник за месец и нещо, да се помолим. За моите внучки, че имат страх. Страх? За моите внучки имат страх. Да си очистят домовете от окултна литература. От комунистическа и от фашистка литература. Очистете домовете, разберете. Литература, в която се хули Божието име, не може да седи в библиотеките на книги. Там се хули Божието име. Разберете го това. Ето казвам ви за поне вечер. И свърлихме един чувал книги и като се помолихме, нападна благодат, тия жени викат, запалиха ни се главите, огън дойде в къщата ни, еми огън дойде и изгори всичко това, което ви тормози. А те беха с психични отклонения. Докато не изпърлите тия буклуци от домовете си. Очистете къщите си, отнасяте се и за мене. Като видите нещо, пак говорим и за крадени работи. Нещо, което е крадено, изпърли го на буклука. Изпърли го от дома си, защото то ти държи там проклятие. Това, което Бог го е казал, нема да го промени, защото ти си казал. Бог е казал на пророк Захария. Какво виждаш, сине човешки? Свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на всеки крадец и ще поеде него, камъните му и дърветата. И сега къщи наводнението ги помита. Защо? Ами, защото тия къщи има крадени предмети. Има крадени предмети. И утре стане земетресени и къщите, в които има крадени неща, ще се сринат. Сега някои братя ми казват, че се молили на Бога за някои неща, били откранали там от завода, ама Бог им казал, абе, не ги изпърляй, те ще ти дотребат. Те ще ти дотребат, абе, изпърли ги, бе. Изпърли ги, нема да ти дотребат. Което е крадено, изпърли го на банка. Добре, нужди, казвайте. Николай. Ходи ли там? Ходи. Петя. За Петя да се молим. Стайко. Самуел да помоли на София, предаците. Самуел, Господ да го доведе на църква. Той е внук на пастир Стойчо Стоев, така ли? Да. Внук. Добре. И да си покончи и на дома. Баща му е син на Йосиф Кокончев, а майка му е моята сестра. Нещо има нередно в тия пастирски синове и дъщери. Тук, там, ако те останат на авони, те остават, но иначе се пръскат и стават. Нещо не върви. Има нещо, което не е направено както трябва. Да не ги споменавам сега. На много известни пастири, синовете, дъщерите, докъде стигна? Докъде я докараха? Докъде я докараха? Да си сменяват вярата, да стават будисти, да верват прераждания и в други лъжи, да стават екстрасенси и така нататък. Синове и дъщери на пастир, за съжаление. Не на всички, но на голяма част.
Така че Стайко за теб не се отнася, защото ти си в църквата. Може да не си пророк, ама си християнин, нали? Вярваш в Бога, уповаваш на Бога. Да се молим Иличо да бъде опазен в пътуването му в чужда страна. Ще пътува за един месец и да се върне, кандидатства там и да се върне жив и здрав в родината си. Амин. Добре. Господ да помага. Добре. Кажи, Маргарита. Искам да предложа за молитва едно дете, седми клас, на 13 години. Наталия се казва. Едно много красиво момиченце. И много се изненадах, като го видях, че не ми се усмихва. Тръгна да ме прегръща, като го видях близо цялото му личице е изкривено. Не може да се усмихне като пареза или тя като засегната лице в нерв. И казва, че от настинка и че в болницата много деца били така. Мило за това дете. Майка и баща ли казва, че са вярващи, тя също вярва. И да се може... нападнато е. Нападнато е нещо. Цяло лявата и страна изкована и чак окото и се затваря, като говори. Вися, поговори с това дете. Още по-страшно. Колко годишно е? На 13 години. 13. Един ден докараха едно дете от Севлиево, което беше се парализирал. И нали, лекарите казват едно, изследвания, не знам какво. И аз му казвам, момиченце, айде да ни кажеш истината. Какво правихте вие и защо се стигна до тая парализ? Ами баба вика ни доведе тука в Първа евангелска, където вие се молихте за болни хора и гонехте дяволите. И ние се събрахме от нашия клас деца, отидахме на една поляна и започнахме да полагаме ръце едни на други, да се молиме за изцеление на болни и да гониме дяволите от тия, които са натоварени. И както гонех дяволите, вика, и така се парализирах. А ви, майката и баща ти знае ли за тая църква на поляната? Никой не знае, вика, ни баба, ни никой. Да не би това момиченце да е гонело дявола, защото си имаше такива учители. Войни на Христа и какви беха там тия не ново поколение, а какви беха на това на на това бе, на не. На Краси Насков. Васан. Еми те гонеха дяволите, тъпчат ги, деца. Написали на подметките си и за съжаление и някои пастери. И тия пастери сега говорят там против мене, аз ги видех на... Беха ги снимали, написаха си, вземаха си, тебешири си написаха тук. Сатана. И почнаха да го казват. Сатана, ти си никой, ти си червей, ти си ти, ти си това. И после много хора пострадаха. Пострадаха от тая мода, дето дойде от Америка. Каква е тая мода? Ерес! Ерес! Арахангел Михаил не посмя да изговори хулна дума против Сатана, а рече Господ да ти запрети. А те какво правят? И тия деца ги подмамват и ги подлъгват и тия деца после са натоварени. А некои се и самоубиха. Идваха да ме питат там, не го знам, некои момиче се е първил от 12 етаж в младост. Викам, не го знам, не е идвало при нас, такова момиче не познавам. Ходело е на някои такива събрания и тия деца се натоварват. Но ние се молиме за това. Как се казваше? Наталия. Не Натали, защото бехме при една Натали по най-вечер. Наталия, Господ да се смири на това дете и ако има такова нещо, да бъдат вразумявани хората. Защото е страшно. Не си играйте с огъня. Това е игра с огъня. Католическата църква има специално подготвени мъже, монаси, които се обучават в гонене на демони и се наричат екзорсисти и се занимават с екзорсизъм. В
другите църкви е забранен екзорцизъма, но се практикува. Нали, аз чета сега за православната църква в, в Русия, че там има старци, които са се занимавали с екзорцизъм, завеждали са обладани хора, гонили са бесовети, те са ги напускали. Като в православната църква се наричат бесове, а в католическата демони. И в евангелските е дошло от католиците демони, което е едно и също. И беса, и демона е едно и също. Паднал ангел. Добре. Друг. Познай моите лични нужди. Се моли за кръвомолитие в Русия да бъдат по-малко. Вирам в Израел, защото папството общето говорят срещу евреите там и за защита на нашите брати и сестри, където ги ограбват, режат им глави. Амин. И хората ще едно. Обади се една сестра Емилия, ако си спомняте Емилия, е там сядаше, там малко. Емилия. Емилия, тава ти се неща, говори и се вика, слушай, еми говори, който си говори, напиши го внимателно, дела в църквата ще се моли, то тук ако е пред Бога, да спи. Ако не е от Бога, да се мак. Ти като ми говориш, тълки ми говори, ти като не е от тук. Абе, по райното защита някакви напрежения имало за, за ветресение. Викам, ще кажа да се молим, Господ го пава в страната. Да се молим тази жена много, слуша радио, аз не директно слушам, а тия се радиостанции не знам какви са и я натоварва. Просто да освободи и дори покаяние. Ами внимавайте с тия радиостанции и телевизионни предавания, там някои хора са окултисти, директно са окултисти, да знаете, да не се чудите. Някои филми дори са окултни, Флинстоун, това е окултен филм. И хората не го знаят, че са го направили окултисти. И други окултисти, които под формата на хихихахо пробутват по някоя подигравка и за апостолите, за Исус, за Дева Мария и така нататък, ги вкарват хората под проклятие. В подформата на сега и на... Затова внимавайте какво слушате и какво гледате. Също тия рок музиката. Там има клетви, там има възхвала на сатаната. Луцифер от стъкленото, какво беше морело. Там се възхваляват дяволите и вие като ги слушате и ги приемате, вие ставате съучастници. Кажи, сестра. Против оръжейните заводи. Да се молиме за оръжейните заводи, че гърмат един след друг. Да не гърмат, да се ликвидират всички оръжейни заводи. Кажи, брат. Малко по-силно. Да. 70-та година аз бях в София тук и реших да я посетя. Отидах един народ, влизам вътре и си цигани. Викам на студия на постъпничката. Ето път спорта. И дядо ми е кореняк. А, ти си китен път е женен. Не може, не може. Така че... Защо си отишъл? Така се, ти отишъл. Отишъл е, случило се. Двама възрастни имат нужда от пазаруване, живеят в Красна поляна. Ако има сестра, която желае да помага, срещу заплащане да се обади. Ето лекаро. Бойки, къде си? Нема я Бойки. Малко. Добре.
Нека да се обади. Добре. Друг, кажи, Мари. Искам да предложа сестра Иванка, има дух на немощ и отпадна с много сърце, нещо на се да ги разбидал. И да се молим Бог да я укрепи. Ами, дай Боже, да я укрепи. Имайте предвид, че има и пролетно умора сега. Сменява се температурата и докато се настрои организъма, трябва малко да мине малко време. Така, добре, кажи се. Да се помолиме за моята баба, Господ да изцели съвършено духовно и физически спасен за гърб. Амин, амин. Кажи се. Да се помолим, да синът ми вярва в Бога да започне да чете Словото и да го разбира. Амин. Да му отвори Господ ума да разбира Писанието. Това е важно. Друг има ли? Кажи. За целият твой дом, Бог да спаси целият ти дом. И за всички домове на християни да бъдат спасени. И за твоя дом. Нали? Сестра Розалия има голема нужда. И за Димитър и Иван. Кажи, Антони. За моя дом, син, сестра и дъщери. Амин. Да се молим за всички домове, които не са представени тук, но имат проблеми християните. И ми да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи. Ето тук са записани нуждите на твоя народ. Много са нуждите на твоя народ, но ние вярваме, че си бездесъщ Бог. А и всемогъщ Бог и можеш да разрешиш всяка нужда и всеки проблем. И предлагаме тези хора, нуждите им пред теб, ние ги предлагаме като тайни нужди, да не ги чуват другите. Но ти ги знаеш и ти виждаш на тайно. И затова те молиме да им въздадеш наяве. И които имат нужда от работа, да намерят работа. Които имат нужда от просвета, да намерят просвета. Както каза сестрата, този нейн син. Отвори ума на всички ония, които четат писанията, да ги разбират. Молиме те, Господи, за ония, които имат нужда от утешение, защото са загубили близки или приятели, или са отчаяни, или са отхвърлени. Утеши ги, Господи, защото всичко това, което е на тая земя, тука и ще остане и ще изгори. Помогни на всеки един, който е вързан за някакъв порок, да бъде развързан и освободен. От цигари, алкохол, хазарт, разврат, помогни им, гордост, високомерие. Развържи ги тия човеци, Господи, за да могат да те намерят. И като те намерят, да намерят живот вечен. Да вземат от тебе без пари, без заплата това, което търсят в света. Молиме те, благослови нашите роднини по плът. Целите ни родове, ето този тъмничен стражар повярва и се покръсти и се спаси целият му дом. Лидия повярва и се спаси и се покръсти целият й дом. Така те молиме, спаси домовете на християните. Спаси домовете ни. Спаси родовете ни. Прибавяй нашите роднини към вярващите и прибавяй ги към спасяващите се. Благослови и народа ни, Господи, и опази този народ да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Ние ти благодарим отново, че има промяна по медиите. По Възкресение Христово чухме много изказвания, декларации, изповеди на вяра във Възкресението, на вяра в разпъването на кръста. Ние ти благодариме, Господи, за това действие и те молиме всички журналисти, които
дръзнаха да изговорят една дума за теб и за твоето възкресение, благослови тех и домовете им. Моля те, изобличи всички ония, които се противат на Евангелието. Изобличи ги, Господи, и плана на антихристите да се унищожи църквата Христова България, да бъде сринат и унищожен. Ние знаем, че той няма да успе. Но ние те молим всички антихристи и всички атеисти, които се борят против църквата, да бъдат разкрити, изобличени, да се опомнят и да се свестят. Ние те молим за този възрастен човек, Ба Иван, който се срещнахме през седмицата, и той казва: има сила, има Бог, но той не е човек. Откри му се да види каква е разликата между тия величия, който ги е налепил по стената Тодор Живков, Сталин, Ленин, Хитлер. Какво представляват те пред нашия Господ, на когото е дадена всяка власт на небето и земята? Говори му на сън, Господи, откри му се да познае истина. Ние те молим за всички такива в България. Стражари, полицаи, милиционери, бивши милиционери. Както този стражар повярва, така и те и домовете им да повярват и да се спасат. Молим те за военните, които са ги учили, че няма Бог, за да може по-лесно и по-спокойно да убиват човеци. Молиме те, тия войни ги докарай до покаяние. Да се смират, да се замислят и да разберат, че човешкият живот е много скъп в твоите очи. Господи, молиме те и за Русия и Украина. Молиме те и за Путин, да му говориш на сън, и аз вече вярвам, че ти си му говорил, защото чух глас, който му говори директно на него и казва: Путин, какво си въобразяваш? Какво са си въобразявали Сталин и Ленин? Какво си си въобразявали Хитлер и Наполеон? Какво са си въобразявали? И ти ли си въобразяваш същото? Господи, продължавай да му говориш. Не допускай да пламне Трета световна война, за да не изгине много народ. Молиме те за Израел. Господи, помилвай Израел. И там има хора, които не те приемат, които парадират, че са много набожни, много вярващи, но преследват християните. Ние те молиме тези човеци да ги срещнеш, както си срещнал апостол Павел, или както си срещнал Савел и си го направил апостол Павел. Така тия човеци и ги срещни. Ние те благодариме за Хилда и за Йосиф и за майка им, че те, Хилда и майка им, са се кръстили и са повярвали, но ние те молим и Йосиф да се кръсти и да повярва. Смили се за него и върни го от смърт в живот. Молиме те за Димитър, Господи, който е претърпял такъв инсулт. Цял ден е бил с 270 на 130 ли беше кръвно. И никой не му е помогнал. Читали са го за пиян. Господи, ние те молиме, къде е този добър самарянин? Къде са добрите самаряни в медицината? Къде са милосердните сестри? Господи, смили се за това наш народ. Молиме те за Димитър, да го укрепиш, да регенерираш мозъчните и нервни клетки и да го възстановиш, Господи. Помилвай го, Исус, и смили се над него. Мило за Хилда и целият дом и род. Милост за Никола в Чехия и целият му дом и род. Милост за Николай в Сингапур и целият му дом и род. Милост за Борислав и целият му дом и род. За Методи и целият му дом и род. Милост за Кларк, Виолета и целият им дом и род в Штатите.
Милос за Райни и Саша в Канада и за Яни в Канада и други наши брати и сестри, които се обаждат от Штатите и от Канада. Помилвай ги, благослови ги, бъди с тях и ръководи ги, Господи. Молиме те, Господи, за всички уния, които денем и нощем викат към Тебе, милост за децата ни, милост за внуците. Чуй молитвите на тия наши сестри, Господи, и изпълни ги в сила да видят внуците и децата си повярвали кръстени. Милост, Господи, помогни на този наш народ да се свести и да се опомни и да тича към църквите, за да не погине. Смили се и за нашите управници, ги дръж близко до себе си. Господи, молиме те. Отново и отново България да бъде въведено вероучение. Ние знаем кой се противи и защо толкова много се противи. Противи се да не би децата на България да прогледнат. Да прогледнат и да видят истината и да я отделят от лъжата, с която ги тъпчат в училищата и ги лъжат, че лъжата и истината, били сестри. Молиме те да опазиш децата на България от всякаква ереси, всяка измама и лъжа, която идва от изток и от запад. Помилвай страната ни, опази България от природни бедствия, от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения, от вътрешни бедствия, от вътрешни междуособици. Господи, опази небето на България от тъмните сили и нека да дойдат, Господи, Твоите благи милости върху Твоя народ. Молиме Те, Господи, давай дъжд на време за земята на България. Когато насадят, дай дъжд. Когато окопят, дай дъжд. Когато зарият, дай дъжд. Когато цъфнат, дай дъжд. Господи, Ти знаеш как. Благослови труда на земеделците и на скотовъдците. Благослови труда им. Молиме Те, Господи, опази уния, които пътуват сега по пътищата. Опази ги от пътно-транспортни происшествия, от катастрофи. Опази уния, които пътуват по въздуха, да се прибират живи и здрави. Които пътуват по море, да се приберат, да стигнат живи и здрави до там, до където са тръгнали. Молиме Те, Господи, за Йорданка и Валя в Лион. Благослови домовете им. Благослови синовете и снахите на Валя и благослови дъщеря и Господи, и помилвай ги и другите там, които са в Лион. Църквите помилвай. Молиме Те за нашите брати и сестри в Кипър. Господи, тия пет църкви, където ме развеждаха из Кипър, благослови ги да живеят в мир. Защото и там чувам, че са почвали да се делят на българи, на роми и на турци. А те всички са граждани на България. Може би от желание кой ще води бащината дружина, а ти искаш да благословиш уния, които най-ниско ще се поклонят и най-ниско ще се смират, а не горделивите. Благослови ги и помилвай ги. Господи, молиме Те за нашите брати и сестри, българи, пръснати по лицето на целия свят. Германия, в Швеция, Данчо и другите българи, Норвегия, в Ирландия, Давид и неговите, нашите сънародници там в Ирландия. Благослови ги, помилвай ги. Господи, благослови всички наши сънародници, които са отишли да си изкарват прехраната там. Опази ги в Англия. Опази ги, защото ето чувам, че някои са успяли, устроили са се, но други са пропаднали, като са станали проститутки, станали са наркомани, крадци. Господи, да не пропаднат, но опази ги там в чужбина.
да намерят Тебе. Да намерят Тебе и да намерят истината и да спасат душите си. Благодариме Ти, че тази година са се върнали от чужбина точно толкова, колкото са и заминали и започват да се връщат обратно в България. Разбрали са, че греха е там е същия. Че болестите са същите, страданията са същите, защото и греха е същия. И затова те молиме за тия наши сънародници да се върнат в страната ни и да бъдат полезни за този народ. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, Господи, и Те молиме за нашите сестри и братя, които са на напреднала възраст на 90 години и молиме Ти за сестра Димка, паднала е, ударила си е главата и цери главата. И Господи, това, което Ти извърши с тази голяма рана на крека й, раната е изчезнала, зараснала е, ние Ти благодариме, Господи. Благодариме Ти за нея, благодариме Ти за Стайко, който казва, че раната му е завехнала. Молиме Те за Йонка, която е в тежко състояние, помогни да излезне от това състояние. Молиме Те за Кристина, развържи и освободи я, Господи. Мир дай в този дом на сестра Розалия, да настане мир, плес в този дом. Господи, помилвай всички Твои люди. Молиме Ти за домовете на християните, опази домовете ни от пладнешки, крадци, разбойници и грабители. Господи, пази домовете на християните, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, благослови ни с нас, остани и сега Те молиме. Душе святи и със силата на изцелението в Исусовото име, Ти си животворящ дух и си наречен утешител. Мини от сърце на сърце, от глава на глава, който има нужда от утешение, утешавай, който има нужда от изцеление в Исусовото име, изцелявай. Изцелявай със силата на изцелението в Исусовото име, в това име има сила за изцеление. Премахвай главоболия, премахвай синузити, гастрити, колити, язви, изцелявай панкреаси, изцелявай черни, бели дробове, изцелявай далаци, изцелявай генитали, изцелявай кости и стави, изцелявай кожни заболявания, изцелявай душевни отклонения и заболявания, психични заболявания, изцелявай, Господи, възстановявай. Молиме Те за ония, които имат нужда от утешение, утешавай души святи. Молиме Те за всички тайни молитви, които тайно беха представени от братата и сестрите, както и всички тия имена, които са записани в тия дълги списъци. Ти ги знаеш, ние сме ги представили и пак ги представяме. Помени ги в Твоето небесно царство. И от говори им, Господи, понеже виждаш на тайно, дай им наяве отговор на техните молитви, за да бъде радостта им пълна. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син, Отче святи и праведни, ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния,
който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Спасителю благи, благодарим Ти, че днешния ден сме на среща с Тебе. Благодарим Ти, че каквото и да се случва и на наше разположение. Да, Господи. Помогни ни да имаме силен молитвен дух и вяра. В тези изпитания от болести да се преборим, защото е трудно в безверие да успяваме да преодолеем всички трудности. Ама маловерието се шири и ние трудно можем да успеем с маловерие. Затова придай ни вяра, Господи. Придай ни силен молитвен дух. Защото благодарение на вярата Ти в Тебе ние можем да бъдем силни. И самият аз виждам, че когато се моля повече и повече, тогава вярата ми напълва в мен и тогава всичко това, което пожелая Твое име, се изпълнява. Благодаря Ти, Господи, че Те има и че няма друг по-силен от Тебе. Благодаря Ти, че винаги откликваш и винаги Ти готов да помогнеш на всеки един. Придай вяра на всички тези болни. Придай сили да се приедимат от леглата и да те прославят. За всичко Ти благодарим и помогни на всеки един нуждаещ се тук, брат и сестра. И на всеки един християнин, който ние познаваме в България и по света. Благослови църквите ни, Господи, където и да се намират тук в България и по света. И знам, че Ти ще благослови всички християни по лицето на Телия Огън. Където са в нужда и където са в болен, ще им даде стили. Амин. Така, сега ако има видение, откровение, казвам. Приемайте с вяра помазанието и присъствието. Друг? Да. Да. Кога на първия път брат Петър започна да се моли, видях два пъти светлина в кожа. Какво видя? Два пъти светлина в кожа. Горе във въздуха светлина. Да.
повярвайте, ще виждат светлина. За майките, които ще раждат дечица, виждам една майка, която се е надвесила над бебе шкалюка, в която има бебе. Между другото има една страшна статистика, според която 43 000 българи са отминали през миналата година и на тяхно място не са се появили други живи хора. И се казва, че ако така продължава, до 165 години България ще изчезне. Правете сметка. Иначе има увеличение на раждаемостта, но при ромския етнос. И до 20 години, ако ромите така се размножават, ще станат 3 милиона. Това е истина. Няма какво да се заблуждавам. Да мислят тези, които казват, че нямат възможност да раждат. Да раждат. Увеличават се раждаемостта в България. Увеличават се. Имайте търпение. Така. За спасяване на роднините ни. Значи виждам тучни зелени ливади. И на тези тучни зелени ливади се виждат зелени храсти. Еми роднините ни са още зелени храсти. Нема плодове. За плана на Антихриста да бъде провален. Пак чувам тези думи и портите адови няма да надделят на църквата. Така, за Путин. От Бога или не, чувам думата е обречен. Няма ли надежда за него, за покаяние? Не знам. Казва е обречен, ако се покая, може и да не е. Така, за българите в чужбина, са странници в чужди държави, за вероучение. Значи виждам един свещенослужител в черно расо, черна килимявка с голям кръст. За Христина. Те трябва да настояват. Православните трябва да настояват повече за вероучение. Свещениците, владиците, учителите, вярващите. Защото виждате какво става тия деца. Бият се, гледах някакви предавания там, са ги пребили едно дете. Защо? Защото ако имаха страх от Бога, нямаше да го направят. За военните. За военните? Военните виждам триъгълни покриви с керемиди на няколко къщи, така подредени в една редица. Триъгълни покриви с керемиди. За Христина. Значи виждам един мъж с национална носия, с калпак на главата, който така си е дигнал ръцете, предполагам, че държи други хора. Може би играят хоро, не знам. Абе, не може ли някъде да ходи да играе хоро тя? Това ще има да се. Дали има такива? Тя играше преди, обаче сега нищо не смея, защото почва да вика крещи. Почва там да дига крещи. Нещо да се занимава, то има значение. Добре, има ли други? Първо, аз не вярвам, че България ще изчезне. Аз вярвам, че България Господ ще си опази. Защото сънувах сън, миналата седмица ви го казах, че нали се молихме, Господи опази небето на България, опази България и видях една огромна армия. Огромна армия идва от към Витоша и първите редици беха до Света неделя. И те вървеха насам и аз реших да притичам, за да не ги чакам после, защото видях, че е огромна армия, не се вижди край. Изведнъж, както вървеха към гарата, се обърнаха с лице към там президентството и Министерския съвет.
И тогава чух, че някой говори и казва: Путин, какво си въобразяваш? Само това. Аз не знам той какво си въобразява. Какво си въобразява? А аз мисля, че това е небесна армия. Това е небесна армия, която, нали, ще запази България. Ще запази България, ако той нещо си въобразява да прави нещо тук с България. Нали, той каза, българите само ми се пречкат. Нали, българите само ми се пречкат. Какво му се пречкаме? Аз какво му се пречкам, че се моля за него? Бог да го благослови. Защо? Защото какво си въобразяваше, не дай си Боже да е така, какво си въобразяваше Хитлер? Какво си въобразяваше Сталин? Даже какво си въобразяваше и Брежнев? Революционният процес се развива нормално. Сега, нали, Афганистан става комунистическа държава. Стана ли? Не стана. Нема да стана. И всеки си въобразява, и Хитлер, и Сталин, и Наполеон си е въобразявал. Ама какво ще си въобразявате, бе, и хора? Абе, има Бог, всемогъщ, който държи Вселената в своите ръце. И той казва какво да стане. И става това, което той каже. А човеците са в ръцете му. До некъде ги употребява. И до некъде, като Навуходоносор, го употребява и го направи началник на целия свят. И после, като се подигра с Бога, какво направи Бог? Прати го да пасе трева там, като вол. Паси го да отиде да пасе трева. Защото си въобразяват хората се. Нещо си въобразяват. Да не би ние да си въобразяваме, че сме Велика България и че сега не сме християни, а сме... Не сме славяни, не сме прабългари, сега сме траки. Добре, айде траки сме па сега. Сега па сме траки. Защото тук живяли траките. Ама живяли, ама ги нема. Ама много са били велики. Ама щом ги изтребил Господ, значи не са били велики. Величието им било до там. Щом ги нема, край. Така става със всяка страна, която не иска да признае Господ. Имало е, тук са минавали и кумани са живяли, и печенеги са живяли, и скити са живяли. Къде са? Нема ги. Защо ги нема? Защото не са признали Господ. И са били много велики и силни. Къде са? Нема ги. И нема да ги има. И сега ние ще се връщаме да величаваме траките. И какво правиме там с това капище? Какво е това? Капище. Там, където са боготворели такива мъртви богове. И народа, християнския народ и моя милост с една екскурзия на тая християнска там някаква агенция се дигнахме, отиваме да посетиме какво беше? Асеновград, не Асеновград. Ама ние не сме тръгнали за Пемперекон, бе, къде ни карат там? Ние сме тръгнали да посетиме църквата на Боян, този Сарой. Там отиваме, не на Пемперекон. Къде ни карат на Пемперекон? А какво е това Пемперекон? Капище. Капище. Чухте я сестра Райна от Дупли. Отиваме, вика, да посетиме Мелник, Петрич, тия. И оттам на гроба на Ванга. Ма ние не искаме да ходим там. Е да, вие не искате, ама тия там печалбарите трябва да ви заведат там, за да ви вземат парите. Затова, като тръгнете некъде на поклоннически пътувания, питайте къде отивате. Питайте, но не ходете по тия капища. Траки, добре, да си спомниме за траките, но не и за капищата им. Не може да ходим и да им се кланяме на капищата или на това капище там на рупите. Отидете ли на рупите, ще си на товарите нещо от там. Ние сме свидетели на това момиче от... Къде беше? От Дупница или от... От Дупница. Сетих се. Учителка. Баща и учител.
говорят ми, чувам гласове, никой не ми вярва. Викам, аз ти вярвам. Как така ми вярвам? Ми вярвам ти. Вярвам ти, че ти говорят гласове. Ма наистина ли ми вярват? Докторите викаме, това е раздвоение на ти си въобразяваш, това е раздвоение на личността, не знам какво, баща ми не ми вярва. Викам, аз ти вярвам. Ела да се помоля. Не, стои там на вратата. И дойде тук, некои заговорихме за Ванга, че е ходила при Ванга и Сена, тя се обади там и вика, може ли да ми обърнете малко внимание? Може, заповядай, дойде тук. Помните ли? Сетих се. Заговориха ми гласовете, когато отидох на гроба на Ванга и коленичих на гроба да се моля на Ванга. И като си тръгнах от там, започнаха разни гласове да ми говорят в главата. Разбирате ли ми какво ви говоря? Нека да реагират. Днеска Робева скача. Нема да говорите против Робите, нема да. Ще говориме днеска, защото народа ходи и се осквернява там на рупите. Осквернява се всеки, който отиде там и коленичи пред гроба на Ванга. Осквернява се. Първо, защо това не е никаква църква. Каква е тази църква? На местото на Дева Мария и на Йоан Кръстител, Нешка Робева и Ванга. За там ли са те? Там ли е местото на алтара? Ама така разсъждава Свилен Русев. И да разсъждава както иска. Но християните какво правите там? Християните, какво правите там? И като отидете от любопитство, след това почвате да чувате гласове. И питате, откъде ми дойдоха тия гласове? От там, от духа на Антихриста. Кажи, сестра. Искам така да допълна, може би някой не знае, но аз бех когато спрех, когато дойде тази жена. Да. С баща си и с дете. И с баща си, да. Да. И понеже тук имаше една жена, която трябваше да се молите за нея от рак. И ти попита, има ли... Започна да я питаш, има ли книгата на Ванга, тия. Да. И тя вика и сега е едно за момента, другата жена там. А другата, където стоеше, беше цялата някакво възсена натоварена. Да. И тогава тя каза, може ли аз да кажа нещо? И ти каза, да, кажете. И тя каза така, аз откакто ходих на рупите и си купих този кръст и го хвана кръст, тук имаше оттам от рупите, и вика, от тогава това се случи с мен. И тогава баща й каза, ти каза, можеш ли да го махнеш? Тя го скъса. Аз не знам как го скъса, пред очите ми бях до нея. Тя скъса, без да има нищо кръста от нея. Ама имаше и други неща разни имаше, там. Да. Нависени по... И книги, да. И тогава баща й взема, той не може да говори, беше опериран с опескопче беше. И той го взема и тръгна и на някъде тук да го хвърля. А ти му каза, внимавай къде ще го хвърлиш, за да не го намери някой. Аз го запомних всичко това, да. Обаче той излезе къде го е хвърлил, не знам. И като се върна, и ти се помоли за нея, със църквата с Амин, нали? Бог веднага я освободи. Защото тя беше такъв останала черна, навъсена, но и лицето изсветна. Лицето, момента Бог я освободи. И тогава той каза, може ли да доведем и майката, нали, техника. Мисля, че следващата седмица тя беше нужда. И тогава ти им каза да отидат там на църква, някъде където се събират. И това беше, аз го видях в момента и го запомних и го казвам и на другите. Бог веднага я освободи. Ами защото веднага се опомни, веднага се свести и веднага реши да хвърля всичко. То там се продават тия търговците, нали, това чакат там на рупите. Оттам ли? Тук не може да си купи кърче от Сопи, си купи от рупите. Оттам. Благодаря на Бога, детето му откри тази билкова аптека, в която отиде, за да взема билки на Кристина. Оказа се, че билкарката е дановиска. И ги пращаше на някакво светилище, пак такова езическо капище. Капища, светилища. С черната змия. Като го намерих това по интернет, ми стана лошо, викам, а няма да отида. И бех решила да им се обади и да кажа, вие вярваща жена, как ни пращате на езическо место. И слава на Бога и на брат Петър и на моя сестра Цветанка, която ми каза, че тя е дъновиска, имало портрет на Дънов, аз не съм го видяла. И свърлих всичко, и свърлих и с
слава на Бога, че се отървах от това нещо. Просто щях да... Да отиде на капището черната змия. Вие разбирате ли какво става? А тая жена продава билки. Нали, билкова аптека, да е дъновиска. И като ви говориме тия работи, вие се подсмивате и викате, откъде ги знаеш тия работи. Ами ето откъде ги знам. Ето, вижте. Друго капище. Ами до Черпан има едно капище там, една пирамида има. И на тая пирамида ходят да пият пирамидална вода. И пускат листовки, нали, имат си хората си правят реклама. И това също е работа на тия... туроператори. От тук отиваме до Черпан да пиеме такава вода. И ония печелят пари. И като пиете от тая вода и вече всички болести край. Оздравевате от всички болести. Е, може ли да го вярвате това? Ще крадете, ще ложите, ще убиете, пиете малко пирамидална вода и готово. Ето. Капище при Черпан. Капище в Рупите. Капище черната змия. Капище, капища, перперикон, капища. Искате България, Господи благослови, ами като ходите по капищата, как да ви благослови? Ходете по църквите и Бог ще ви благослови. Нека печелат тия туроператорите, ама да водят хората там, където трябва, да ги заведат на Рилския манастир, да ги заведат където... на Кръстова гора, ма и там го направих и това вече не е Кръстова гора, за... идеш там и там е ужас, ужас ти. Кажи, брат Пада. За този кръст от Рупите, аз си спомням как тук и отивам на там да си взема да вижда с брат Петър и чух този кръст, вика, да отидете в гората да го закачите, не е хубаво да си хвърлям буклука, все пак е кръст. Да. И викаме, брат Петър, как така каза кръста да си изхвърли гората? И после разбрах, че от този кръст, от как си го служили тези хора, са имали проблеми. Да се изпълня точно случай за този кръст. А, за този кръст. Съветвам да го закача на гората и викаме, какво става тук, как може брат Петър да е против кръст? Вижте сега, самото отиване и контактуване с тия хора влизате във връзка с падналите ангели. Когато ходите при врачки, гледачки, но 90% от населението на България, включително и християните, не го считат за грях. Не го считат. Даже ония, които се занимават с такива неща и те кажат, какво толкова? Едно гледа на кафе, едно гледа на карти. Какво толкова? Ами толкова пише там в Библията, че такива, които се занимават с такива неща, са гнусни пред Бога. Гнусни! Това са. И Бог нищо не му правиме на него, като ходиме при врачки и гледачи. Какво му прави? Нищо не му прави. Той е Бог. Цялата вселена е в ръцете му. Но той ни казва, за да не страдаме ние. И там пише, не ходете и не се осквернявайте. Защото отиване на врачка ви осквернява. Занимание ви осквернява. Оскверняваме и ние сме свидетели всеки ден. Ходиме по домовете с Димчо и виждаме хора осквернени. Говорят им гласове, говорят им и хули, псувни, против Бога, против Исус. И откъде са дошли? От там. От там и от тия книги, които седат в домовете. Сега он ден също, една книга намерихме там от Лескига. Пак също беше нещо с Хитър Петър, ли пак беше около Хитър Петър. Подигравки с Свети Петър, подигравки с Дева Мария, подигравки с ангели, подигравки. Какво е това? И това ти седи в къщата. И това ти седи в къщата. И ти го държиш там на... и се молиш. И си служил Исус Христос до подигравките с Него. Подигравки. Хули, да не говорим па в една друга за Хитър Петър, не знам каква панчо имат. Но там пък страшни хули и страшни гнусни хули против Дева Мария и против Исус Христос. Настрани хори говори гнусоти против Дева Мария и това ти седи в къща. И ги купувате и ги раздавате на децата. Разберете го, това го правят атеистите. И аз съм чел за Хитър Петър и страни хора. Не е имало такива неща. Чел съм други книги. Не е имало. Сега мъкват нарочно такива безбожни атеистични хули, за да може да осквернат цялата ни нация. Да осквернат цялата нация. А
неща, които са били, нали, подигравки за... Като ги търсим, ето, търся, сега казахме, намерих там Иван Вазов, хайде да прочетем за Търновград. Еми, Търновград има неща, където половината поема я нема. Защо я нема? Ми, за да угодиме на турците. Защо? Ми, защото турците вече сме приятели. Ма това е история, бе, там трябва да се каже истината. Ето тук Турция, ето, нали, и туркина. Туркина ли си? Туркина. Добре са дошли, наши сестри са, наши братя се. Но онова трябва да се каже истината, защото това е гавра с националното чувство на България. Гавра е с Христос, гавра е с Исус, гавра е с майката на Исус. И това седи по библиотеките ви. Седи ви по библиотеките. И нема и царение, ми затова нема. Затова очистете се. Вижте какво става, казвам ви, по оня ден, сега през седмица да бехме при тая страст Светлана. Бог да я благослови. Казва, запали ми се главата и дъщеря вика, гори нещо тук, запали се къщата. Защо? Давай, един чувал, айде там в реката. Цел чувал. За кво ви е това? Тихия дом, за кво ви е тихия дом? За кво ви е другаря Маркс да ви седи там? Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин, за кво ви са? Аз съм свидетел, когато бех без работа, събрах много тия така наречената, как се казваше, класическа литература и Ванчо, тоя Данчо американец, айде да ми помогнеш, два саци там, отиваме за нас самиги в на граф Игнатиев, имаше такава антикварна книжарница и жената ги взема всичките, нали, плаща някаква цена там и аз ги продадах ти. А след мене на опашката един офицер. И той отвори един сак и почна на тура там. И тя му казва, ма другарю, това кой ще го чете, бе? И той, като се ядоса, как? Това е история на КПСС, история на ВКП, това е Маркс, Енгелс, Ленин. А тя вика, ма кой ще ги чете, бе? Те по всички библиотеки е пълно с тия книги. Ама кой ще го купи утре това, бе? Това, което взимам от този човек, ще дойде друг и ще го купи. Ама това кой ще го чуе? Той се ядоса горкия. Как може тя да? Нема да ми ги взема. Ще ги взема. Нема да ги взема. Не ми трябва. А сега стоят по библиотеките на моите мили брати и сестри. И какво? И искате благословени. Ами очистете си домовете. Ама очистете ги. Очистете ги. Има един вестник, значител, знам, че му узвен, обаче има верига аптеки, значител. Не го внасяйте в домовете си, лечител. Не го внасяйте, това е окултен вестник. И аптеките, да. И също и аптеките на лечител. Не ги внасяйте тия работа. Това хората си казват как откриват лечебните, слагат един кръг, нарисувани билките, един такъв, едно махало с една игла, нали, иглата и пита окултиста. Тая билка, бабина душичка, коя болест изцелява, и иглата се завърта и показва високо кръвно. И те пишат. За високо кръвно бабина душица да пиеш. И после пак питат. И пишат. И търчите там и вие без да си давате сметка, че това са информация получена от дявола. Информация получена от дявола. Същата работа и с това. Съжалявам, че изгорих тази книга. Трябваше да ви я донеса за тия, дето не вярвате. Толкова дебела книга. Хомеопатия. Е толкова дебела. И я изгорих. И това обяснява доктор Еди кой си, професор, как откриват хомеопатичните лекарства. Точно по този начин. С махалото, тая билка за тая болест, тая билка за тая болест. И колкото по-разредена е, толкова по-ефектна е. Има ли разум, има ли логика в това? И ако заредиш един океан с тая билка, вече тогава ще бъде най-много изцерено. И вие си пиете хомеопатични лекарства и се препирате, че нищо не разбирам, а вие разбирате и пищите. Еми ще пищите, няма да стане.
Нема да си наложите ината. Защо ви искате да си наложите ината? Ще пиеме хомеопатични лекарства и ще бъдем здрави. Нема да бъдете здрави. Казвам ви, нема да бъдете, защото те са свързани с демони, с бесове. Запомнете го това. Свързани с демони. Ето, оня ден идва лекарка да се моля дома за нея. А тя ми препоръчва хомеопатична лекарства. Защото е изгърчил някакъв демон. Дойде дома да се помоля за нея. Викам, а ти ми препоръчаш, викам, на мен е хомеопатия. Ама нали, ние сме задължени да кажем. Вие ще кажете, ама предупреждавайте хората, доктори. Вие сте лекари, кажете. Това лекарство е свързано с окултизъм. Искаш ли да го вземеш? Искаш ли окултно лекарство? Ако искаш, пий го. Това е и с вашите хора. Ето неговата... Аз откъде ги знам тия работи и казвам, не дей дава на децата от тия, продължава да дава и детето продължава да не иска да яде, другото не иска да спи. Ето го резултата. И, ама това не може да е от хомеопатия. Ими, щом не може, айде направете вие да стане. Направете тия две деца, едното да яде, другото да спи. Нема да стане, защото това е демон, разберете го. Демон, който мъчи децата, мъчи внуците ви. А вие се инатите и се кажете, откъде на къде Петър Велев ще ми каже? Откъде на къде ще ми каже? Ми, казвам ви да се свестите и да се опомните. Казвам ви и го направете и ще видите разлика. Не, ние ще продължим. Продължавайте. Продължавайте. Изпълнява се това, което Господ казва. Който вас слуша, мене слуша. Който вас приема, мене приема. Който и ще да е. Близък, роднина, приятел, не те слуша. Нема да бъде. Чухте го, нека ви каже Димчо, кой остана в този дом. Запали се огън. Защо? Защото ни послушаха. Защото гледа светла и ме гледа в устата. Тя е сестра на Добринка, на Томи и бившата му жена. Тя е сестра. Те са четири сестри. Гласове, проблеми и така нататък. Всичко... Миналия път, като дойдохте, колко месеца каза, бех добре, сега ви извика, защото пак се появи нещо. Викам, защото се появи, защото вътре имате неща, които трябва да ги свърли. И свърлиха ги, ама ги свърлиха така с желание. Веднага дойде помазание. Веднага идва помазание. А когато ми кажа, ти откъде ги знаеш тия работи, сега, ето Галя там, вика, аз нейната дъщеря и нейния зет. Той ходи в най-правоверните православни, кои беха там? Старостилците. При Касиян. Обаче вътре книги с какво ти трябва това, за какво ти, за информация, за масоните, за будистите, за не знам кои има. За какво ти е това в къщата, бе, човек? Ема да имаме информация. Ама докато седи това в къщата, ти немаш благословение. Касиян може да е много добрия митрополит там и най-добрия епископ на България, но нема да ти помогне, докато тия буклуци ти стоят вкъща. Очистете домовете си. Добре, извинявайте, че се увлекохме малко. Сега, има някой друг нещо да попита? Тук виждам някои хора, ако има да ни предадат нещо, да кажат нещо. Мислех и брат Михал да го покана, той... Нищо, добре. Ами тогава да се изправим, е? Има оставени тук две неща. Приберете се ги. Алелуя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Сега благодатта на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата му на това място, с църквата Христова в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. Oh.